И така, драги зрители, разбираме, изборите пак чукат на вратата. Да видим какво ще ни предложат в най-бързо набиращата скорост политическа сила Възраждане. Тази вечер, както ви казах, с нас е на Костадин Костадинов, неин основател и лидер. Добър вечер. Добър вечер. Чуваме много тук, страхове се разнасят, Възраждане ще вземе властта, особено идва от евроатлантическите отрочета, плашат България, че вие ще станете първа политическа сила. От какво се страхуват толкова? От възмездие. Страхуват се, че някой ще отвори архивите на властта и ще направи достояние, и то публично достояние, всички техни нечистоплътни сделки, начина по който са се финансирали, ангажиментите, които са поемали към чужди посолства, американско, турско, напоследък френско. Всичко това, което в момента при нас се води зад кулисия, ние ще го извадим на показ. И ще го направим без въобще да ни мигне окото. Защото ние говорим за това, че България трябва да стане свободна, независима, обединена и благоденстваща държава. За да стане това нещо, ние буквално трябва да преосновем държавата си. За да преосновем държавата, няма как да започнем да градим на сегашните гнили вече и напълно компрометирани основи на сегашната българска държава. Сегашната българска държава в момента представлява един антибългарски инструмент, мощен инструмент в ръцете на враговете на България за убиване на българската нация. Ето защо, ако искаме да направим всичко това, което ние казваме, че трябва да се случи, за да има България, за да има български народ, преди да започнем с преосноваването на държавата, трябва да има възмездие за всички тези, които през последните 33 години превърнаха убиването на българския народ в средство за препитание и начин, по който се прехранват те и техните фамилии. Е, това ще трябва енциклопедия цяла да се напише. Колко няколко томна енциклопедия. Колкото трябва, толкова. Няма да остане някой, за който да не излезе информация. Добре, да погледнем малко към бъдещето, но от гледна точка да погледнем от миналото. До сега, от последните 30 години, всички обещават. И България става все по-бедна, все по-нещастна, все по-лишена от сили и възможности. Вие също обещавате много. Но можете ли да гарантирате, да кажете да, това са обещания, които ще изпълня? Категорично. С какво? Как? С цялата си досегашна практика, защото вижте, едно е да кажеш нещо, друго е да го направиш, както е добре известно. Нали? Един от великите български писатели, Хайтов, има един такъв много хубав израз. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто да го направиш. Ние в сегашната си практика, която имаме от последните 8 години, откакто съществува Възраждане, сме показали, че нямаме разминаване между мисли, думи и дела. Каквото мислим, го казваме, каквото казваме, го правим. Защото вие сте много прав, много се обещаваше през последните 32 години. Какво ли не се обещаваше? Само че нищо от това в последствие не се случваше. И аз винаги, когато са ме питали хората, ама защо така се получаваше и с какво вие сте по-различни от другите, винаги казвам едно единствено нещо. Как може да вярвате на хора, които ви казват, че ще направят нещо, до сега не са го направили, бидейки във властта, или пък са правили още по-лошо, точно обратното. На такива хора не бива да си има доверие. Те могат да ви дадат оправдания, но, както се казва, оправданието не е нещо, което може да ни накара да им простим. Дори не може да ни накара и да ги разберем. Може да ни накара единствено само да разберем защо са направили това или не са го направили, но не е да го приемем. От тази гледна точка винаги съм казвал на хората следното нещо. Всеки един човек има биография. Той не се е родил днес, не се е родил и вчера. Всеки един от хората, които претендира за общественото доверие, има своите дела назад във времето. Вижте кой какво е правил. И вижте какво е говорил и дали думите и делата му съвпадат назад във времето. Категоричен съм, че при нас няма разминаване между думи и дела. И това е едно от нещата, с които много се гордея. И това е причината, поради която върху Възраждане имаше и продължава да има огромен натиск. От страна на държавата, от страна на съдебната власт, от страна на органите на репресивните органи на властта, на сигурността и от страна дори, ако щете, на пропагандните антибългарски медии, които заливат Възраждане с огромен поток от клевети, хули и всичко останало. Причината една и тя е много проста. Възраждане не е като другите политически организации. Възраждане по своя генезис не е политическа партия, а национално освободително движение, което се е поставило за цел да направи, да създаде такива условия в нашата страна, че да премахнем неравенство между хората, да създадем едно справедливо общество, в което всеки един да бъде равен пред закона. Независимо какъв е, ето тук отзад имате много хубави цитати от писма и документи на Левски. Знаете какво казва той? Чиста и свята република,
едни и същи закони ще има за всички, независимо дали са българи, турци, цигани и така нататък. Казвай, който не е чист, убивам го. Точно така, да. И в едно свое писмо до един чорбаджия, знаете какво казва? Или си с нас, или сте с нас, или ще ви пратим при черните души. Това е положението. И от тази гледна точка е разбираем страхът от Възраждане, разбираема е омразата срещу нас, защото ние не предизвикваме една партия просто. Ние предизвикваме, даже дори ако щете не предизвикваме един ред тук в България, едно статукво такова уядено, охранено. Ние предизвикваме една чужда държава, която управлява целия свят. Ние предизвикваме империята на злото. Нашият апел за свобода и независимост е пряко предизвикателство в лицето на световния доминант, Съединените щати. Бреда, не били, мислили ли сте, че ако вземете властта и продължите с същата риторика и с тези действия, ще ви направят един преврат? Да. Те се опитаха. Видяхте какво случи, когато ние поискахме и получихме оставката на Никола Минчев. Веднага изкараха фашизирани елементи. Хора, които дойдоха за да търсят саморазправа с народните представители. Те се опитаха да направят Майдан в центъра на българската столица, но не им се получи. Поради две причини. Първо, защото в крайна сметка, за да има преврат, трябва да има и преврата джи. Такива тук в центъра на София много няма. По жълтите павета не се разхожат такива. Второто нещо, което е... Ами, нали разбирате, просто спецификата им е друга. Второто нещо, което е... ние на свой ред не сме седяли и не сме чакали да дойдат преврата джиите да ни, както се казва, ликвидират по някакъв начин. Веднага се организирахме и ние дадохме ясен сигнал, че ако те се опитат да направят нещо подобно, ще срещнат твърд и безкомпромисен отпор. И тогава заявихме ясно и категорично, ако има някакви сблъсъци, ако нещо се случи, това ще легне на плещите на управляващите. Това им подейства отрезвяващо и въпреки, че вече повикаха свои други привърженици, които не бяха като тези първите, които дойдоха, нали, откровенно биячи, които дойдоха тогава да се разправят с опозицията, тогава в крайна сметка вече изкараха и органите на реда и ако полицията първата вечер не правеше почти нищо за да гарантира сигурността на народните представители, оттам насетне вече се справиха много добре с задачите си. Така че такова нещо може да се опитат да направят, но няма да им се получи. Има и още нещо, което искам да кажа. Един народ, който е обединен и който стои твърдо зад своите ръководители, няма как да бъде победен, независимо дали насреща си има империята на злото или империята на доброто и която и да било империя. Просто няма как да стане. Примерите в тази посока в световната история са много и вие ги знаете още по-добре от мен. Големия въпрос е, можем ли ние да обединим българския народ около една кауза? Аз вярвам, че можем да го направим. И вярвам, че ние с всеки изминал ден печелим и получаваме все повече и повече подкрепа от българските граждани, именно защото показваме на практика и на дело, а не само на думи, че не делим хората. Защото аз може, примерно, да не харесвам и да нямам абсолютно грам доверие на хората, които са изпратени в Народното събрание, но няма как да изпитвам същите чувства към тези, които са ги изпратили, защото това са моите сънародници. Те не са гласували за тях, утре може да гласуват за нас. Въпросът е ние да им обясним каква точно е реалната обстановка и вече те да избират и те да решават. Защото доскоро всички представляваха различни опаковки на едно и също съдържание. Просто се препакетираше в американското посолство и през 2-3 години изкарваха поредния американски проект, поредния спасител. Но последните няколко месеца заради изключително активната и нестабилна и сложна геополитическа обстановка, не само разбира се в страната, ми извън България най-вече, доведоха до това, че започна много бързо и рязко девалвиране на американските проекти. И ако преди американската инженерингова система създаваше поредното политическо ГМО в рамките, да кажем, на около година и половина, 2-3, след това го засилваше, пускаше го по техните платени медии, след което в един момент то се появяваше вече като първа политическа сила. Сега в рамките само на 6 месеца техният пореден проект умря. Продължаваме подмяната на се появи. Всъщност, кога се появи? Преди 10 месеца се появиха. Те, ако не се лъжа, миналата година, август-септември, някъде там започнаха да се появяват, да се стиковат покрай изборите за 14 ноември. Сега сме юли месец и аз съм категоричен, че на изборите, които ще бъдат след, може би, 2 месеца и половина, 3, в края на септември, началото на октомври, след като този вече тотално изчерпан, морално фалирал и идейно импотентен парламент приключи мандата си, продължаваме промяната, може да не влязат в парламент. Кой ще гласува за тях? Има ли въобще нормален човек, който ще гласува за тези хора, които изправиха държавата на ръба на войната и продължават да ни тикат? Те биха направили война с Русия без въобще да е мигне окото. Тези хора, които направиха цените на горивата в България не на средноевропейски нива, а на надсредноевропейските нива, кажи речи, почти. Тези хора, които
превърнаха енергийната сигурност на държавата в нещо, което вече не съществува на практика. България в момента не може да гарантира своята енергийна независимост и сигурност. Тези хора, които не се поколебаха да предадат най-големия национален интерес, който ние имаме извън границите на България, именно Македония. И го направиха с такава лека стъпка, с толкова леки жестове, говорейки през цялото време в парламента за сделка. Ние им казахме, че това с Македония не може да се нарича сделка. Сделка е да отидеш в магазина и да пускаш да си купиш, примерно, доматите, да ти предложат цена, която на теб не ти харесва, и ти да издействаш лев по-малко за килото. Това е сделка, но с Македония сделка не се прави. Ние досега един път се опитахме да направим сделка. От тази сделка произтече първата и национална катастрофа, когато делихме Македония с сърбите. Вие го знаете чудесно това нещо. С Македония сделка не се прави, защото това не може да направиш сделка с кръвта и костите на стотици хиляди българи, дали живота си за Македония. Но както и да е, всичкото това нещо според вас ще стимулира ли няколко стотин хиляди души да отидат и да гласуват за тези откровени национални предатели и чужди агенти, защото те са такива? Категорично не. Вярвам и съм убеден в това, че на нас в момента ни предстои едно много интересно политическо лято, в което ще имаме възможност още по-сериозно да пренаредим политическата карта на страната. Възраждане не е просто ще бъде първа политическа сила, въпросът не е дали ще победим на изборите. Въпросът е с колко ще победим. Защото целта на Възраждане е да управлява самостоятелно. Единственият коалиционен партньор, който ние може да имаме, е българския народ. Добре, да приемем, вие управлявате самостоятелно. Получили сте властта. В състояние ли сте да кажете нещо, което никой до сега не е посмявал да каже? Аз след 4 години ще направя така, че България да не е последната в Европейския съюз. Да не е последната по доходи, да не е първата по смъртност, да не е първата по обезлюдяване. Можете ли да направите нещо такова в програмата си, да го обявите и да доказвате, че изпълнявате тази програма? Господин Василев, ние непрекъснато правим неща, които никой друг не прави. За добро или за лошо, така не се стече на нас и живота, и както се казва, и съдбата на нашата организация. Така че за нас това няма да е проблем, за мен персонално също, но аз няма да ви лъжа това, което казвате. Ние сме го записали в нашата програма, но това няма как да стане за 4 години. И ако някой твърди обратното, просто лъже. И то лъже много зловещо, защото ние сме си поставили за цел България да вдигне нивото си на население, което сега в момента е, да кажем, 6 милиона и половина. Официално, макар че сме под 6, за съжаление, на 10 милиона в рамките на следващите 10 години. Това може да се случи с връщане на българите от чужбина, с една активна политика към заселване на българи от традиционната българска диаспора и с мерки за поощряване на раждаемостта, но това няма да стане за година-две. Ще трябва поне 10 години. За 10 години можем да направим и друго. Можем да удвоим брутния вътрешен продукт на страната. Ако издействам и ако направим така, че в рамките на 10 годишен период на време или 10 годишен план, да използваме тази дума план, защото на времето след 90-та година, разграждайки старата управляваща система, разградихме и държавата покрай нея. Имаше нещо хубаво обаче, и то продължава да го има в по-голямата част от сериозните държави, то беше планирането. Всяка една държава има свой план, който се ръководи, примерно да кажем, от определени научни институти, които се управляват независимо от това кой държи властта в момента в държавата. Нещо такова ще направим и ние. След 10 години България може и трябва да удвои брутния вътрешен продукт на страната си. Трябва да стане така с един ръст, който да бъде от порядъка на между 8 и 10% годишно, което не е невъзможно. Никак не е невъзможно. Само че за да се случи това нещо, България трябва да бъде освободена от две неща. Първо, трябва да бъде освободена от мафиотския натиск на управляващите върху бизнеса в държавата, който има за цел да ги кара предприемачите да захранват управляващите партии или партия, която и да е тя. И второто нещо, което трябва да бъде освободено от външни вмешателства, най-вече американското, разбира се, за да можем самите ние да решаваме с кого да търгуваме и как да търгуваме. И как и по какъв начин да определяме външната си политика. Това нещо е задължителният ключ към успеха, иначе няма да стане. Но може. И ето сега ви казвам, ако Възраждане управлява след 10 години, което са два мандата и половина, не след 4 години, ние ще можем да имаме двойно по-голям брутен вътрешен продукт, 10 милиона население. И ако си свършим добре работата, защото в крайна сметка в историята няма невъзможни неща и държавата ни може да стане по-голяма. Всичко зависи само единствено от нас. Ако повярваме, че можем да го направим това нещо. Аз горещо вярвам в българския народ. Сега вярвам, че нямам и друг народ. Така че това е моя народ. Аз съм длъжен да вярвам в него, длъжен съм да го обичам и да правя всичко необходимо, за да може този народ да събуди заспалия си задрямал дух и да изправим отново българския лъв на крака. Направим ли го това нещо, България ще стане държава, с която ние ще се гордеем. Целият свят ще ни дава за пример, а един ден децата ни ще се гордеят с нас, така както ние се гордеем с хората, чието имена днес и портрети слагаме на стените в своите кабинети. В
Добре, но все пак трябват конкретни стъпки. За да повярват хората, трябва да има конкретни стъпки. Трябва да се каже, че водата няма да струва в София 2 лева и 94 стотинки кубика, след като Софийска вода я купува по 2 стотинки от язовир Искър, а ще стане, да речем, 1 лев и 20. Много конкретни. Конкретни стъпки са необходими, за да може това, за което вие говорите, да хората да имат увереност, че то действително ще стане. Може би някаква пътна карта. Всяка година какво ще става? Това, за което вие говорите, план. Много конкретни стъпки мога да ви дам. Ние някои от тях започнахме вече да ги прокарваме, или по-скоро не да ги прокарваме, да ги предлагаме на вниманието на обществеността в българския парламент, защото нямаме възможността в момента да успяваме да прокараме всички законопроекти, които искаме, но до момента да кажем, че между другото тук е момента да отбележа, ние сме на първо място в момента по брой внесени законопроекти и проекти за решения, които са с статут на законопроекти в Народното събрание. Имаме 23 законопроекта внесени, мисля, че вече даже станаха и 24 или 25, но 23 бяха до миналата седмица. На първо място и още 20 сред всички останали. Сред всички. Да, като имате предвид, че ние сме най-малката политическа група, ние имаме 12 народни представители. Ние имаме 23 законопроекта и 20 проекта за решения внесени, с което на практика сме най-активната група в парламента. И това е в момента за 6 месеца, всъщност, айде да кажем, вече 7 месеца почти работа, имайки предвид, че сме притиснати във ъгъла от доминиращо мнозинство на Продължаваме промяната, БСП и Демократична България. Предложихме законопроект, с който премахме ДДС-то за храните от малката потребителска кошница, както и между другото за цените на тока и водата за битовите потребители, както и за лекарствата, защото сметката е много проста. Това ще струва на държавата между 2 и 3 милиарда лева, грубо казано, които инфлацията може да компенсира още в рамките на първата година, а на следващата година, даже на средата на следващата година, може да стане така, че заради повишеното потребление пък и съответно платените допълнително данъци, печалба и всичко останало от страна на производителите, да се вдигнат приходите в бюджет. Иначе казано, сега ще загубим 2 милиарда, до година ще спечелим 3, държавата ще е с плюс 1 напред и оттам насетне още повече. Сметката беше много проста, която направихме. Ако държавата не може да дава пари на най-бедните хора, поне да не им ги взема. Иначе казвам, ако намалиш ДДС-то за основните неща, които всеки един, да кажем, пенсионер ползва, храна, лекарства и сметки, защото той не събира пари за да ходи на екскурзия, примерно на Малдивите или някъде другаде, хората, които са в тази категория, за съжаление, единственото, за което мислите как да си платят сметките и да си купят храна и лекарства. Та, ако не можем да им даваме допълнителните пари, които заслужават и да имат достойно заплащане за своя труд през годините и достойни страни, поне да ни им вземаме толкова. Същото нещо предложихме и за горивата. Ето сега в момента беше приета една антикризисна в кавички мярка, да се дава компенсация от 25 стотинки на литър. Обаче има една малка подробност. Първо, тази компенсация е въпрос на избор. Някои бензиностанции може да решат да не я дават. Второто нещо, което е естествено заради нашата огромна бюрокрация. Всяка една такава компенсация трябва да бъде съпровождена с лична карта, документ на автомобила, пишеш там разни неща, събираш и така нататък. Ние затова предложихме най-простичкото решение. Намаляне на акциза. Намаляне на акциза. Но не. Но не. В никакъв случай. А вие знаете най-добре, че основният потърпевш от високите косвени данъци, косвените данъци са ДДС-то и акцизите, нали, те са така да се каже, нали, основните косвени данъци. Основният потърпевш, основният всъщност човек, който потребява тези стоки, който после плаща данък на държавата, е обикновеният български гражданин, не са предприемачите. Тоест, с тези косвени данъци се пълни основно хазната. Отново, основното данъчно облагане ляга върху обикновените бедни хора. Ако ние успеем да го премахнем това, или да го облегчим, айде, няма как да ги премахнем на 100% в крайна сметка, но ако успеем да облегчим този натиск, можем да помогнем и на потребителите. От една страна, защото имат по-евтини стоки, от друга страна на производителите, защото производителя, ако му се намали ДДС-то, той не е казано, че автоматично ще намали с 20%, примерно да кажем, цената, но ако е намали с 10%, печели той, защото с 10% увеличава пък, примерно да кажем, възможността да увеличи заплатите на своите хора, малко печалба допълнително за себе си, което е съвсем в рамките нормално, печелят и потребителите. Това е идеалната, дай да използвам терминологията на управляващите жълтоповетници, идеалната сделка, в която всички печелят. Печели държавата, печелят потребителите, печелят производителите. Ето ви само един от примерите, които мога да ви дам, мога до утре да ви говоря за тези ще неща. Ще ви възразя, защото в Франция преди години намалиха ДДС-то на, специално на ресторантьорите,
надявайки се, че по този начин хората ще се върнат към ресторантите и така нататък, храната ще поевтинее, нищо такова не стана. Ресторантьорите забогатяха от разликата, защото прибраха всичките пари в себе си и нищо такова не се получи. Това, според мен, не е панацея. А мислили ли сте как мислите да подходите към селото, към българското село, което умира, изнемогва, задушено от този внос, който го убива, субсидирани европейски внос? Само едно искам да кажа. Това, което казахте за ресторанта, е много правилно, но то нямаше и как да подейства поради една много проста причина. Да отидеш на ресторант е въпрос на избор. Да си купиш хляб е въпрос на необходимост. И когато имаш, примерно, да кажем, една необходимост и тази необходимост се задоволява от много хора, от много производители, там има и по-висока конкуренция, в резултат на което и конкуренцията действа, за да се свали съответно цената. Докато при ресторантите не е така, там той е въпрос на, както се казва, бедните хора на ресторант не могат да си позволят да ходят. А тези, които пък отиват, в крайна сметка отиват и понякога знаете, че плащат и даже високи сметки за бакшиш, но това е друга тема. За селото обаче, това е много важен въпрос. Ние сме единствената организация политическа в страната, която има своя демографска програма. И вътре в нея сме записали много поредица от мерки точно за възраждане на българското село. Между другото, в нашата страна има, и като казах възраждане на българското село, има даже една такава фондация, която така се казва, няма нищо общо с нас. Има и много други такива хубави граждански организации, които действат по абсолютно същия начин, но те не действат с подкрепата на държавата. Много често, даже напротив, се борят с държавата, защото за да възродим селата, първо трябва да направим така, че те да станат едни добри места за живеене, както беше до 89-та година. Тоест, на първо място трябва да имаш нормален път до там. На второ място там трябва да имаш нормално подаване на ток и вода. Знаете, че това е голям проблем, защото една голяма част от селските инсталации са изграждани преди време, когато имало други напрежения, сега са много по-големи натварванията по мрежата. Да не говорим за това, че в една голяма част от селата ни през лятото водата започва да не достига, защото заради поливане или разни проблеми по мрежите, които са тотално амортизирани, стигаме до ситуация, в която, примерно да кажем, стотици български села са в една или друга форма на воден режим. Тоест това трябва да се преодолее. На следващото място трябва да има нормална социална инфраструктура. Село трябва да има детска градина, училище, здравна служба. Полиция, поща. Поща, да. Полицията, да кажем, че не е чак толкова задължителна. Ако, примерно, да кажем, общността е сплотена, той едно време нямаше във всяко едно село полицай, но, примерно, по-големите, да, задължително. В резултат на което, между другото, това, което сме предложили за полицията, ние използваме, между другото, опит, който е балкански, европейски. В съседна Румъния решиха проблема с битовата престъпност по селата, която беше бич за тях в много по-голяма степен от нас, с създаването на специална на румънски полиция рурала, или иначе казано селска полиция. На всеки две села една патрулна кола с двама полицаи. В рамките на 3 месеца битовата престъпност умря. Просто приключи. То нямаше как някой да свърши нещо без да не го хванат. Полицейската кола седи обикновено на кръстовища между двете села, които са близки. Хората в повечето случаи са от селата, ако не са поне познават всички наоколо. И няма как някой да влезе дори в селото без някой да го види. И ако случайно нещо стане после, то се знае. Дори няма и нужда от камери, от видеонаблюдение. Това нещо румънците го направиха. Може да го направим и ние. Но преди всичко, за да стане това нещо, това е подготвителната фаза. След това вече трябва да има и поминък. За да има поминък, ние трябва да дадем възможност на хората, които искат да се върнат на село, да живе, или пък да отидат да живеят на село. Такива, които са родени в града, но искат да отидат да живеят на село, да им дадем възможност за да произвеждат. Именно, да имат един поминък. И този поминък да бъде подкрепен и поощряван от държавата. Защото все пак ти отиваш и почваш от нулата. Нали? Това е доста рисковано, такова начинание. Затова ние предлагаме да има специална данъчна политика за определени райони на страната, където просто хората, които отиват там, да не бъдат облагани с каквито и да било данъци. Това нещо, между другото, отново не е наша политика. Гърците го направиха за техния северозапад, който, между другото, е населен основно с българи. Това е така наречения български триъгълник на гръцки вулгарико триангули в северна, северозападна Гърция, между градовете Воден, Костур и Лерин. Там го направиха това нещо, а нашата държава го правеше до 89-та година в два района. Единия беше Републиката на младостта, по границата с Турция, да, Странджа-Сакар, от устието на Резовска до Тунджа. Другият район беше в краището Изнеполе, където пак се даваха подобни облекчения за хора, които отидат да живеят там. Даваха им се пари да си построят къщи, даваха им се безлихвени заеми, които ако примерно след 5 години продължават да живеят там, те се опрощават, нали, при раждане на трето дете, пак им се даваха допълнителни пари и така нататък. Всичкото това нещо, пакет от мерки,
приложени внимателно и започнати да се прилагат още в рамките на първата управленска година, пак казвам, няма да стане за примерно да кажем месец или два, но като се разработи програмата и като започне да работи след 3 до 6 месеца и до края на годината вече да работи като машина, оттам насетне вече ние създаваме система, която ще работи независимо дали аз управлявам, вие управлявате или някой друг. По този начин ние ще дадем възможност на хората да имат един нормален живот. Защото в крайна сметка нашите градове, особено столицата, се пренаселиха и това създава много сериозен проблем в тях. Всеки един човек нормален би предпочел да отглежда децата си на много по-спокойно и много по-екологично чисто място и същевременно разполагайки с нормалните доходи за това, отколкото да се налага да живеят в една пренаселена и, за съжаление, не много приятна за отглеждане на деца среда. Това нещо, особено съчетано с това, че около градовете винаги има няколко категории населени места, които обикновено са от първа до пета категория. Нали? Като първа са тези, които са най-наблизко до града. Сателитите. Които са на практика пред града и стигнем до петата категория, които са на 40-50 км, обаче има хора, които не им е проблем да живеят на така, да кажем, на такова разстояние, за да пътуват всеки ден до столицата, особено ако примерно се покрива път и разни други неща. Има най-различни методи и средства, с които можем да възродим селата. Създавайки, разбира се, в началото едни центрове, около които те да се развиват. Защото самото село само по себе си трудно може. Но ние имаме областни центрове. България не е никак лошо разпределена административно. Тя е... Нашето административно деление е плод на една административна уредба, която се корени десетилетия назад във времето. Ние имаме много добре изградена селищна система. Просто тази селищна система трябва да започне да и се вдъхва живот. Ако това нещо не се случи, Господа пази България. Затова трябва да спасим селата, тук сте много прав. Не спасим ли селата, ще загубим страната. Да ви питам, какви могат да са последиците от изгонването на руските дипломати? Катастрофални. България е на път да скъса отношенията с Русия по наша вина, което ще доведе до много сериозни проблеми. Веднага почвам да ги изброявам. На първо място АЕЦ Козлодуй. Имаме да връщаме отработено ядрено гориво. Имаме да получаваме ядрено гориво. Нашите атомни реактори не могат да работят с друг тип ядрено гориво, освен това, което се произвежда там конкретно. Това, ако някой си мисли, че може всеки, примерно, да кажем, реактор да работи с каквото и да било ядрено гориво, въглищата. Нали, примерно, това е просто... То пак има и различни видове въглища. Да. Вие знаете, има три вида въглища. Да. Има лигнитни, които са най... Нашите, примерно, са лигнитни, които са най-нискокачествените, които една част от тях даже се сушат, да, преди да се горят. След това имаме кафявите и накрая антрацитните, които са най-добри. Ако се сложи друго гориво в реакторите, рискуваме много сериозни, да, последици. Няма да кажа какви, защото все пак не искам да плаша хората, но за да не разберат максимално добре, да си представим следното нещо. Какво се случва на един бензинов автодвигател, ако му сложим нафта? Или обратното? На един дизелов двигател, ако му сложим бензин? Всички знаем какво се случва с двигателя, нали? Така, на следващо място. Имаме проблем с доставките на газ в момента. Те имаме проблеми с доставките на петрол. Как и по какъв начин ще стане това, при условие, че ние на практика в един момент може би ще стигнем до скъсване на отношенията. Силно се надявам все пак лудостта на нашия премиер да не е чак толкова голяма, че, а и ние, разбира се, да свършим работа, за да може това правителство максимално бързо отиде в историята и никога повече да не се налага да се връщаме назад и да не се стига до такива развръзки. Но ако това нещо се случи, Господа ни е на помощ. Защото всичкото това се прави не в полза на България. Всички тези ходове, които престъпният предателски кабинет на Петков прави, са в полза на неговите господари американците. Те му казват какво да прави. И той го прави единствено и само в техен интерес. Ето защо тези хора трябва да бъдат съдени. Ето защо аз миналата седмица, заедно с още мои съмишленици от парламентарната група на Възраждане, внесохме сигнал в Софийска градска прокуратура срещу престъпните действия на Кирил Петков. Очаквате ли да има някакво следствие? Уверен съм, ако се спази закона, да, задължително. Още повече, че, извинявайте, но излязаха информации по медиите. Сега аз бях на срещата миналата седмица, когато изслушахме както външната министърка, даже и между другото, това беше една от причините тогава да не можем да се видим с вас, да направим участие още тогава, но всъщност тогава изслушахме и шефовете на службите. Нещата, които ги казах, аз няма как да ги кажа пред вас, но за сметка на това смятам, че те биха ги повторили пред българските прокурори. И тогава вече, в един такъв процес ще стане ясно кой е продавал, предавал и препредавал български национален интерес. И на каква цена. И последно да ви питам, понеже стана дума за изгонените руснаци. Ако дойдете на власт, ще преговаряте ли за връщането ви? Единствената българска политическа сила, която може да нормализира отношенията с Русия, Възраждане. Нека да си го кажем категорично. В българския политически живот в момента има 5 американски партии, които са в парламента. Една турска, ДПС, и Възраждане. Ние сме единствената
българска политическа организация, която може да възстанови, нормализира и подобри отношенията с Русия. Е единствената. Няма кой друг да го направи. Просто защото всички други са част от така наречения евроатлантически консенсус, каквото и да означава това. Това беше всичко от нашето извънредно издание на Не се страхувай, драги зрители. Благодаря на Костадин Костадинов за този изчерпателен поглед и преглед на това, което става тези дни в държавата, на това, което предстои, как той вижда нещата пред нас, как оценява това, което е назад.